Здравейте! Днес ще играем Майнкрафт. Това е втори епизод. И както гледате, ще продължим на това. И ще продължаваме къщичката. Добре. Добре, копаем. Сега, извинете, малко съм болен. Дигат някакъв шум, нещо строят и... Кой да кажа? Тъпи хора. Продължаваме къщата. Така. Ще застроим сега. И кога порасна това дърво? Не, това е скопаното. Така, почувам на колко купчета го стоя, на 30. Още наша. Такова. Аз обичам големите къщи, но по-нататък ще го направя. Ако се чуете защо не съм на фрейскам, просто не знам. Не искам просто нещо. Не, че нещо, ама може да ви го пусна на фрейскам на гледате, ама не искам. По-добре да не мога. Куче, стигам ближе, бе. Тук си имам томашен любимец. Така, тук ще се въртите. Почваме да копаем, не знам да копаем. Третия епизод ще играем с един приятел мултиплеер. Него ще се развиваме. Това също е от моя канал. Добре, екстра е това. Екстра е стане. Оле, ще завърти напред. Кой ще ги прави тя върти? Малко не. Така, добре. Абе. Той не взема аз да си остане някои неща в съндъка. Само кирката ще взема. Всъщност каналния Мистер Гащи Терминатор БГ. Там може да гледате любимите видеоклипове. Надявам се скоро ще съместим друг канал, но скоро трябва да поне няколко клипчета ще кача. Значи спирам купчета на следващия епизод. Приятели, ще му кажа да влезе на мултиплеер и да почваме той да събира материалите за замка, за направо основите и така. Да. Така ще направим. Сега
ще направя основите на замъка. Той ще бъде на много етажи, доколкото стига до небето. Но постепенно и постепенно ще го правим. И така. Просто... И сега ще му направя основите. Не знам обаче къде да ги направя основите. Защото така е бая заето. Трябва да потърся малко свободно място или да освобода с брадвата. И ще го направим равно място, обаче ще бая висок замъка. И ще намерим диаманти и всичко с времето си, както казват старите хора. Така. Значи... не мога да намеря кози. Има кози. Има кози. Има кози. Само няма му стара. Иначе. Защо само една бе? Голям късмет, хора. Няма що. Добре. Не, ще взема за всеки случай. Така. Сега ще ви коша да направим. Направим с новия, може би трябва да разчистим дърветата. Точвам от тук. Така, изчиствам ги. Изчиствам ги. Така. Добре. Добре са. Добре, горе-долу мястото, обаче ще трябва да си подравна някакво с лопатата. Ще направя лопати. Надявам се да ви е харесал първи епизод. Надявам се и този да ви хареса. И ще продължавам да снимам. А може и на страшни някакви игри да снимам. Просто не знам. До сега на Майнкрафт ще снимам. Така че... Добре, това освободено място, ама... Освободено място. Обаче трябва да го поддръвна. Само там има едно дърво и тук има пещера. Сериозно ли? Пещера. Гачи късмет майна. Кой ти кажеш? Късмет. Може би... Не знам, ще потърся някакво място. Да, ще направим втори етаж на тази къща. За приятели ми или за мен. Аз живея, пък той живее на първи етаж. Просто така да се разнообрази малко. Гледам да е по-миниатюрна къщичка. Къщичка няма да отнеме толкова. Някои хора правят големи от начало. Не е хубаво така просто. На мен не ми харесва да правя така, затова
първоначално почвам от малка, после средна и после бая големички си правя. Строих цял хотел все пак. На друг свят, но... Може да играя в някакви сървъри на някакви игрички. Но не знам. Ще видим. Дали ще играя. То ще не съм решил да игра. Ако вие искате, ще игра. Ако не, няма смисъл. Айде да играя. Ще пакат някакъв профик. Втори етаж. И почваме да строим замъка. Взема купче, бе. Такъв караклис. На купче. Готово. Така. Това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесал клипа. Ако е така, моля, харесайте, абонирайте се или коментирайте. Довиждане, мои любимци.